важното. Това е, което те интересува. Това са новините на Национална телевизия КИС 13. Започваме. Това са новините на телевизия КИС 13. Аз съм Жасмина Косева. Добър вечер. Удари първият звънец на 49-тото Народно събрание. По традиция, тържественото заседание бе открито от най-възрастния народен представител. От най-високата трибуна в държавата Вежди Рашидов отново призова за разум и смирение. Вижте повече за първия ден на новия парламент в следващия репортаж. Дълбоко вярвах, че разумът е основното необходимо нещо, за да може България да има шанса да се оттласне от дъното. Народът все повече живее с чувство за липса на сигурност, на шанс за единение и надежда за нещо по-добро. Затова днес ви моля, в името на единствения приоритет, който стои пред всички нас, да смирим нравите си, да наведем глава и да приемем факта, че голямата политика е низ от компромиси. В името на добруването на българския народ и неговото бъдеще. Свиках 49-я парламент в Страстната седмица с очакванията на народа за различно начало на това народно събрание, с надежда за смирение, диалог и разум, с оглед на неотложните задачи за съставяне на правителство. Това заяви президента Румен Радев от трибуната на Народното събрание. Предизвикателствата към това народно събрание са големи, но и без съмнение приемането на закона за държавният бюджет е първостепенна задача. И предстои решаването на сложно равнение, което трябва да гарантира както доходите на българските граждани в условия на кризи и инфлация, така и перспективата за икономически растеж и съхраняване на дългосрочната финансова стабилност на държавата. Представителите на всички партии и коалиции прочетоха и първите декларации в новото Народно събрание. Ние сме готови не просто да разговаряме с всяка от партиите, които българските граждани са изпратили в парламента, но и да се съобразим с различните аргументи. Ние сме тук не да разширяваме обществените разломи и да отваряме нови рани в тъканта на нацията, а за да дадем конкретна политическа форма на разбирането, че можем не просто да живеем заедно, но и заедно да постигаме успехи за цялото българско общество. След толкова безуспешни опити, най-сетне българския парламент да заработи и да започнем да решаваме реалните проблеми на хората. Не през изпразнато съдържание риторика, а с реална законодателна програма, която да отразява истински важните приоритети пред България. И искаме само едно – да живеем достойно в свободна и независима държава. Това обаче за някои беше определено и наречено като заплаха. Заплаха. Да, Възраждане е заплаха, точно така, но заплаха за националните предатели, чуждите агенти, корумпираните компрадори и виновниците за системно извършването в продължение на десетилетия заличаване и деградиране на българската държава, целящо да превърне българският народ, един от най-старите народи в света, в аморфна маса без национално самосъзнание, годен само да бъде донор на своите господари извън страната. Днес отново сме поставени пред изпитания, избиратели и цялото общество, политици и всички институции. Очакваше се и нямаше никакви предпоставки да е друго, а днес е факт. Изборният резултат възпроизведе сходна на структурата като предходните 4 парламента. Нито една политическа формация не трябва да управлява самостоятелно. Посланието на народа е ясно. Политиците да седнат на масата на преговорите и да започнат да си говорят. Всеки един от нас в кампанията се е срещнал и разговарял с много хора. Различни хора. С различни мнения и различни очаквания.
но всички те обединени в едно искане към нас. Да има стабилност, сигурност и да живеят по-добре. Това е нашата обща задача. Така не може да продължава повече. Ние се намираме в тежка политическа криза, институционална криза, спад в икономическите прогнози за развитието на България, инфлация, бедност, социално напрежение и риск за парламентарната демокрация. Както и в 48-я парламент, така и сега депутатите не успяха да изберат председател на Народното събрание от първия път. Кандидатурите бяха две – на Росен Желязков от ГЕРБ СДС и на Петър Петров от Възраждане. След първия неуспешен опит от Продължаваме промяната Демократична България предложиха председателя на парламента да бъде избиран на ротационен принцип между първите две коалиции. Предлагаме на всеки два месеца Народното събрание да взема решение, с което да редува председателите на Правна комисия и на парламент. Знаем, че това е нестандартно решение, но ние се намираме в нестандартна ситуация. Народните представители бяха разпуснати без да бъде избран председател. Първото заседание на парламента официално не е приключило. То ще продължи в четвъртък от 10 часа. След проведени два председателски съвета между ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната Демократична България, няма окончателно решение за председател на Народното събрание. От срещата стана ясно, че ще бъдат създадени работни групи, за да търсят консенсус във всички парламентарно представени политически сили за законодателните инициативи, които ще бъдат приоритетни за Народното събрание. Заради замръзвания, производители на плодове в Русенско търпят 100% загуби. Засегнатите стопани трябва да подадат заявление в поземлените комисии до 20 април за оглед на площите и оценяване на щетите. Ниски температури до минус 10 градуса в края на март и началото на април са нанесли огромни щети върху овощите в региона на Русе, най-вече по насажденията с кайсии, прашкови и нектарини. За радост в Силистренския регион има и градини, които са оцелели, така че очаквам, че ще има определен обем производство на българска кайсия и българска праскова, но тя ще е в много малък обем и съвсем няма да достига, за да задоволи потребностите от прясна продукция на българския пазар. Така че ще има и внос. Преди седмица по инициатива на производителите е проведена среща в Министерството на земеделието за обезщетение от държавата за пропаднали площи заради неблагоприятни климатични условия. Това, което се договорихме с ръководството на Министерството, е до 20-21 април хората, които имат поражения по градините, да минат и да си подадат заявления за огледи на градините. След около 20-25 до 30 дни ще има вече самите комисии, сформираните комисии, ще минават на огледи и ще се оценява щетата. Стопаните се притесняват, че както предходни години, получавайки обезщетение за 100% пропаднали площи, няма да могат да вземат други държавни помощи. Договорихме се да това, че имат пропаднали площи и нямат продукция тази година, да не засяга помощи от такъв тип, нито за 2023, нито в бъдещ период от време. Тоест, когато се кандидатства за такъв тип помощи, се кандидатства или с площите за обвързано подпомагане, или с площите, които са посочени в констативния протокол за пропаданията. От браншовата камара съветват стопаните да не посочват един и същ парцел за двете направления за получаване на държавни помощи. Трябва да е посочен или за обвързано производство, за получаване на помощ за обвързано производство, или компенсация заради 100% пропадане. Системата от тази година е автоматизирана и ако за един парцел са посочени двете помощи, тя автоматично изхвърля парцела. Тоест, земеделският стопанин губи правото и на двата вида помощ. Проблемът е, че при такива явления застрахователите не покриват рисковете преди 20 април, когато е възможно да има замръзвания и стопаните не могат да се възползват от помощите в пълния им размер, а само на 50%. Това завърта един омагьосан кръг, защото по принцип за нашите условия, за нашата климатична среда,
тези явления винаги, почти винаги се случват преди 20 април. И това на нас изобщо не ни дава никаква възможност ние да застраховаме първо и съответно да получаваме и адекватни обезщетения. В Русенско има нанесени много големи щети и по площите с круши, като се очакват добиви от едва 20% от потенциала на региона. Електронна система ще задава маршрута на кандидат-водачите при шофьорските изпити. Промени ще има и при теорията, където ще отпаднат част от въпросите. Целта на новите правила е бъдещите шофьори да бъдат максимално подготвени за всякакви ситуации на пътя. Според собственика на автошкола в Русе Румен Христов, това, че електронна система ще посочва по какъв маршрут да мине кандидат-шофьора, е добро решение, тъй като ще премахне субективния фактор при провеждането на практическия изпит. Това приложение генерира така наречените маршрути, които включват съответните изисквания за полагане на изпит. Определено количество леви завои, десни завои, обратни завои, съответно престояване, преминаване през кръгово движение и така нататък. Тоест това не са най-кратките маршрути, а са маршрути, които дават възможност на изпитващия да провери възможно най-голям обем от знания, които би следвало да е усвоил кандидата за водач на МПС. Това за мен специално като автоинструктор е добре, защото по този начин всички кандидати за водачи са равнопоставени и имат еднаква възможност да им бъдат проверени знанията. Освен това, според автоинструктора, плюс на системата е и че между две точки генерира и много алтернативни маршрути, от които курсиста сам се избира по кой маршрут да му бъде проведен изпита. А не един единствен. Това също дава една свобода, той да прецени откъде би могъл да мине най-лесно за него. И това също е добре и вече премахва субективния фактор, изпитващия да определи. В случай, че има някъде задръстване, ремонт на пътя, пътно-транспортно происшествие или други фактори, заради които е невъзможно да се премине по зададения маршрут, изпитващия има право да промени маршрута еднократно, след което системата създава нов маршрут, по който продължава изпита. Има и още нещо, което според Румен Христов ще бъде в плюс за кандидат-шофьорите по време на изпита. При наличие на това техническо средство по член 15 алинея 4, става въпрос за устройството, което автоматично указва посоки, на мястото на двойните команди, т.е. вдясно отпред в автомобила, вместо председателя на изпитната комисия, ще сяда члена на изпитната комисия, т.е. инструктора, който е провел обучението на съответното лице. По този начин самото лице ще се чувства много по-спокойно и съответно би могло да покаже реалните си знания доста по-добре, защото притеснението, когато до теб седи външен човек, е доста по-голямо. Предвиждат се промени и при теорията, където ще отпаднат част от въпросите. На тяхно място се появяват така наречените интерактивни въпроси. Това са видеа, било то анимирани или живо видео, които създават някакви казуси и курсиста трябва да отговори на казуса, като все още не е ясно дали това ще бъдат отворени въпроси или въпроси с един верен отговор от няколко вероятни. Предстои новата електронна система да бъде пусната за тестване от следващата седмица, след което ще бъде приложена на практика. Осмокласничка от английската гимназия в Русе спечели пълна стипендия за летния лагер на НАСА в турския град Измир през юли. Савина Илиева е една от малкото одобрени, на които изцяло им се поемат разноските по пътуването и престоя в учебно-тренировъчния център за ученици, посветен на космическите науки и изследвания. Космоса отдавна вълнува Савина, затова е изключително доволна, че ще има възможността да посети лагера на НАСА в Турция, заедно с трима свои съученици от английската гимназия. Всичко започна от една идея от един мой приятел, как той отиде на този лагер и ми разказа, че е много интересно и е много
добре за мен и за моето бъдеще, ще ми повлияе много добре да отида. И на мен ми се стои много интересно, защото аз от малка се интересувам от тези неща. И затова реших да запиша, да напиша едно есе и да видя дали ще се получи. Нямах такива очаквания, че ще ме одобрят, че ще стигна до тук, където стигнах, но стигнах и съм доволна от това. Конкуренцията за лагера на НАСА е жестока, като много малко хора от одобрените стигат до пълна стипендия като Савина. На мен ми трябваха две препоръки от учител по английски, т.е. класния ми ръководител, и от учител по наука. Аз избрах физика поради космоса и тази причина. И двете препоръки бяха много добре написани. Аз съм много благодарна за тези две препоръки. И другото беше за телефонен разговор, на който отне точно 10 минути и ми питаха какво съм правила днес, да говоря малко за себе си и така се случиха нещата. Савина се интересува от космоса не просто като му се любува от Земята, а най-вече заради тайните, които крие. Искам да отида в космоса. Много, наистина. Било интересно, забавно, приятно. Убедена съм, че има живот. Няма как в такава голяма галактика и толкова много други галактики ние да сме единствените. Може да не прилича на нас, но със сигурност има някакъв друг развит живот. Може да е най-малкото форма на живот, може да са някакви даже и боболечки да са. Пак е живот. И това доказва, че не сме сами във Вселената. Няма как да сме сами във Вселената. Савина очаква с нетърпение да посети лагера на НАСА след няколко месеца. Доколкото аз знам, има различни симулатори, има лекции, има всякакви игри, опознателни, да се опознаеш с хората на този лагер, да опознаеш, да разбереш повече, то самата идея е да разбереш повече за космоса. Има много симулатори, които изглеждат много интересни, различни задачи, които трябва да се прави, примерно как да изстреляш ракета, те учат и всичко това. Свързано с ракетите, изстрелването, има различни неща. Лагера на НАСА ще се проведе в турския град Измир през юли. Концерт-спектакъл от фолклорен Великден в навечерието на най-светлия християнски празник се състоя в залата на Общинския културен център в Разград. На сцената се изявиха над 140 артисти от професионалните ансамбли на Пазарджик, Сливен и Разград. Публиката в Разград първа видя фолклорните традиции от различни кътчета на страната, представени от трите състава. Спектакълът бе открит с изпълнение на капански ансамбъл. В програмата бе включен и богат музикален блок с фолклорни произведения от Капанската етнографска област. Пред разградската публика се представиха и артистите от ансамбъла за народни песни и танци Пазарджик. Публиката аплодира и изпълненията на ансамбъла за народни песни и танци Сливен. Концертът бе закрит с общо изпълнение на трите формации. Телевизия КИС 13 ще излъчи целият спектакъл на Връх Великден от 20 часа. Това бе по-важното от деня. Тези и още новини може да видите на нашия уебсайт kis13.net. Сега вижте прогнозата за времето и останете с нашата програма. Приятна вечер!